когато съвсем случайно чух тази песен, която започна, защото моят плейлист просто свърши. Останах очуден, не бях чувал за този артист преди това. Особено когато разбрах, че тя всъщност вече има няколко песни и дори е част от новият саундтрак на Аватар. Участва в Гласът на България и дори получава златен бутон от КТТ Европа. Единственото, което мога да ти кажа днес тук на теб е това. Трябва да се призная, хвана ме малко яд, че не съм го гледал тогава. Добре, стига съм плямпал, представям ви моят анализ на песента "Сила". Текстът и музиката следват ясна градация, от интимно и тихо начало, минавайки през молитва и надежда, до кулминацията в края, гледайки позитивно към света. Мона използва похвати, в които смесва традиционната българска музика с по-модерна такава. Например, вместо строги рими, текстът разчита на повторение на гласни звуци, така нареченият асонанс. Това прави речта не просто по-естествена, а и като че ли тя разговаря с нас по този начин. Това, разбира се, не е нещо нетипично за българската фолклорна музика. В нея често се разказват истории в точно такава музикална форма. Излял е Делю Хайдутин, вечеря е Радом, Катерино момещо си толкова субава, разболе се моето либе и дойде либеле от дома да вечерям, са само някои примери, които мога да дам за българските музикални истории. Използването на фолклорни елементи в българската музика също не е новост, но бихме казали, че може би се наблюдал някакъв бум напоследък на това да се използва, особено в поп музиката. Допреди не знам колко години, може би 10 на 15 години, тренда беше българските фолклорни елементи да се използват в техно и хаус музиката. Обикновено се взимаха семпли от утвърдени народни песни или някой ги изпяваше просто и тези вокали се миксираха в един хаус трак. Напоследък обаче виждаме нещо малко по-различно, например с песни като "Мома на Прея", "Вятърът на молец", заедно с мистерията на българските гласове, и "Сила", песента, за която си говорим днес. Фолклорът не просто излиза на преден план, той е модернизиран. Също така имаме оригинален текст, оригинална песен. И след като се комбинира с поп музика, това прави тази песен много по-достъпна до масовата публика. Още в първия кадър виждаме Мона с маска, докато се провиква. Сякаш се крие зад нея и това й дава една фалшива сила. В акт на смирение тя сваля маската си още преди да започне куплета, в който тя показва уязвимост. Когато искаме да се излекуваме от нещо, да поискаме помощ е може би най-трудната част. В случая самотата се показва като това нещо, което искаме да излекуваме. А самотата е може би проблем на модерния човек. Всички имаме социални мрежи и можем да се свържем с всеки един човек в целия свят за секунди. Някак си сме много по-самотни от всякога. Сваляйки тази маска, тя преодолява своето его. Осъзнава, че тази Бога всъщност е общо човешка и всички ние сме свързани с едно общо страдание. Тук Мона ни показва, че лекарството е може би в сърцето ни. Повтаряйки "няма да боли", звучи като мантра, манифестация, давайки си смелостта да продължи по този път. Интересно, че във видеото тук виждаме азиатски мотиви във визията им. Всичко от танците, облеклото им, прическите им, дори и гримът са вдъхновени от източната култура. Ще бъда честен. Бях объркан в началото, защо са решили да използват такава визия. Аз не съм от поколението Z, но знам колко чуждата култура е повлияла на мен самия, а да не говорим за Gen Z. Ето, например, виждаме все повече използването на чуждици. И не просто поблагодарени английски думи, а виждаме пълната подмяна на английски думи и използването им, когато дори не е нужно. Един от най-популярните стилове музика в момента е корейски поп или кей-поп.
Това звучи прекалено лесно. Може би тази азиатска култура е все още тази маска, която беше в началото. Може би тя не е напълно свалена още в първия куплет, понеже е малко по-плаха в него. Все още крие истинската си същност. Подобно на много от нас, които искаме да бъдем като хората отвън и по този начин забравяме кои сме ние. Един богат народ с изключително голяма култура, а не някакви чуждестранци. Мона тук въвежда духовен елемент, търсейки искрата, жизнената енергия или духът, които ни правят живи и силни. Виждаме и леки наченки на надежда. Това е метафора за травмата. Думите, изречени в страдания, оставят белези, като изгаряне, например. Но все пак да не забравяме, че огънят понякога има и пречистваща сила. Тя е дори готова да се саможертва. Избира да изгори вместо да отговори с агресия. Иска да трансформира болката си в топлина за останалите. Момата може би се счита за архаична фолклорна дума. По този начин тя до някъде не свързва с нашите корени. Също така свързваме тази дума, момата, с чистотата или невинността, утвърждавайки, че тази мома е силна и смела, защото приема съдбата си без страх. Завършвайки с преход от нея към нея, сякаш момата вдъхновява целият народ да бъде също толкова силен като нея, без значение какво предстои. Във втория куплет виждаме истинската Мона. Едно облекло, което комбинира модерните дрехи и фолклорните елементи, точно като нейната музика. Тук би го разгледал по два начина. В единия тя прави референции към Бог, който е любящ и подкрепящ. Но това, че тя казва ме навежда на мисълта, че това не е Бог, за когото говори, а някой любим познат, някой близък, който не е сред живите и всъщност ти дава тази сила. В някои интервюта Мона споменава за нейното вдъхновение, прабаба си. Моята прабаба, тя беше народна певица и откривам огромна прилика в гласът на прабаба ми. И да, я знам, че казва той, което би ме навело на мисълта, че говори за Бог, понеже в България Бог е от мъжко лице. Но според мен това е човекът, нейната прабаба. Това е една визуална метафора, която описва, че когато човешката душа е чиста, погледът излъчва светлина. По-рано тя споменала в песента, че иска да даде топлина на всички. Сега описва очите си като храм на светлината, което можем да го разберем като това, че тя иска да гледа на всички с добро. Също така тук буквално виждаме светлината да огрява нейните очи. По време на вторият припев Мона решава да изпее песента на жестов език. Отново потвърждавайки, че тя иска да прави добро и се опитва да предаде тази мантра на абсолютно всеки. Осъзнах, че моята мисия в живота е да раздавам добрина, да раздавам слънчева енергия, хубав заряд и това е нещо, което усещам много силно и много дълбоко в душата ми. Според мен в края на песента Мона се обръща към нейната прабаба. Тя е нещо, което й дава сила и топлината, която Мона сега се опитва да предаде на целия свят чрез нейната музика. Това е и значението на тази песен, според мен. Една апострофа за прабаба й. Момата, за която тя говори, е самата тя, Мона. Въпреки че пее в трето лице, тя говори за нейната надежда, за това какво иска да остави след себе си, вдъхновена от любим човек. Благодаря, че гледахте.
Сила е песен посветена на моята прабаба, за която не един път съм говорила. Тя беше народна певица и смятам, че от нея съм наследила таланта, който нося. И аз много, много си я обичах. И когато си изпях първите думи, които бяха записани на клипче в моя телефон, веднага си визуализирах нея. И знам, че тя е моя ангел, който ме пази и ми дава правилните напътствия, когато съм в дилема, какво да направя, как да действам, и знам, че ми помага. Тя със сигурност беше тази картинка, дори когато чух за първи път демото вече.